И, опа, аз забравих да си обърна камера. Здравейте, хора, здравейте. Само да ви кажа, че днеска ще ви кажа на много важно нещо. Ако съберем 70 абоната, ще има giveaway. Така че давайте, абонирайте се и моля ви пишете коментари. Чакайте. На стария ми телефон тук много го мразя. Съобщение от Brawl Stars ли? Brawl Stars. Добре, нещо за Brawl Stars на стария ми телефон. Добре, дамчета. Стига, Даниеле, стои дамчета. Хора вече. Наричам ви хора, приятели. Вие сте ми приятели. Ако съберем 70 абоната, 70